Здравейте, приятели! В днешният ни епизод ще посетим град Мелник и ще ви разкажем за многовековната му история. Започваме в изба Златен рожен. Избата е плод на труда на семейство Осиковски, които през 2009 година закупуват старо читалище и го превръщат в семейен хотел, а по-късно и в изба. Днес те имат над 800 декара лозя и страхотен ретромузей за автомобили. Задължително на идване насам посетете ретромузея, разгледайте уникалните експонати. Има доста коли, които са уникални за България. А също така направете и обиколка на избата и дегустация на прекрасните им вина. Ще останете изключително доволни. Добро утро на всички! Вчерашният ден приключи след дегустацията на виното и днес продължаваме с обиколката на град Мелник, а сега отиваме на закуска. По-голямата половина за мен. Дай са рано. Сега ще минем първо през музея. Да. След което ще се качим към крепостта. Преди това има църкви. Ще минем първо през тях. Да. Спрем на читалището. Да. Няколко пъти съм посещавала град Мелник и обикновено разглеждам Роженския манастир, избата Шестака. Също се възползвам от прекрасната им кухня и дегустирам предимно червено вино. Но се оказа, че градът е много по-интересен със своето историческо наследство. Има многобройни църкви, дори не може да ги изброим всичките и ще трябва да ви покажем само част от тях. Тук в своя разцвет градът е имал при деспот Алексийслав и през Възраждането, а в още по-древни времена тук са живели траките меди. Оказва се, че това е народно читалище и то е кръстено на името на Емануил Васкидович. Роден в град Мелник, основава първото елино-българско училище в град Свищов през 1815 година. Той създава и първата учебна библиотека, тъй като дарява своите 800 тома литература. Той си сътрудничи с Неофит Бозвели и пише учебници, както и преподава. Следващото, което ще посетим, е Градския исторически музей. В музеят научихме много интересни факти за града. В началото тук са живели траки, впоследствие са завладяни от Филип II Македоните, а малко след това Мелник е станала византийска провинция. Получава разцвет по времето на Алексийслав. Това е през 13 век или средновековието. В една от стаите е разположен саркофаг с следните останки на Алексийслав, неговата втора съпруга и двамата му сина. Също има много артефакти, свързани с неговото деспотство. В съседните две стаи разгледахме
оръжия на Яне Сандански, част от писмата му и много интересни книги и снимки. И последното, което ни направи впечатление, е как е изглеждала една мелнишка къща по време на Възраждането. Посетете историческият музей и се насладете на това, което ви описах. Тук си имаме пазител водач. Мацо! Мацо, много си готин. Разведи ни покажи. Мацо, къде е болярската къща? Това, което виждате зад Вал, е църквата Свети Антоний. Влезнахме на неделна служба там, която беше доста интересна. А Вал ще ни разкаже повече за самата църква. Църквата Свети Антоний в Мелник е един от най-уникалните храмове в България. Построена през 19 век, тя е единствената православна църква у нас, посветена на светеца лечител Антоний Велики. Храмът е известен със своята необичайна архитектура и с лековитата си сила, за която местните вярват, че помага при душевни и психически страдания. Вътре се съхраняват ценни икони и дървен иконостас с финна изработка. Атмосферата в църквата е спокойна и таинствена, а легендите за нейните чудотворни свойства привличат поклонници от цялата страна. Болярската къща в Мелник е една от най-старите запазени жилищни сгради на Балканите. Датирана е от 13 век, по времето на деспот Алекси Слав. Смята се, че е принадлежала на знатен болярин от неговия двор. Къщата впечатлява със своята средновековна архитектура, дебели каменни стени и стратегическото си разположение с панорамна гледка към града. Въпреки вековете и природните стихии, тя остава символ на величието на богатото минало на Мелник. Кордопуловата къща в Мелник е един от най-впечатляващите възрожденски паметници в България. Построена е през 1754 година за богатата търговска фамилия Кордопулови. Тя впечатлява с просторните си стаи, изящни дърворезби и цветните стъклописи. Уникалната й архитектура е замислена като часовник. На всеки кръгъл час слънчевата светлина прониква през различен прозорец, осветявайки различна част от дома. Един от най-забележителните елементи е огромното вкопано в скалите винарско помещение, където се съхраняват прочутите мелнишки вина. Днес Кордопуловата къща е музей, който пресъздава атмосферата на едно отминало време, изпълнено с търговски просперитет и културен разцвет. Тунелите са изкопани за 12 години и тук се произвеждал между 250 и 300 тона вино. Точно тук ферментира и можете да си представите какъв труд е било, за да направят точната температура, за да се получи това прекрасно вино. На излизане посетихме църквата Света Варвара. Вие преди малко видяхте нейните руини, а сега аз ще си запаля свещичка.
Следващото нещо, което ще посетим, е манастирския комплекс Света Богородица Спелеотиса, или както местите я наричат Света зона, което в превод означава пояс. Това вече се качва по стъпалата. Изкачихме 300 стъпала, за да достигнем до манастирът Света Богородица Спелеотиса. Тук се е опазил поясът на Божията майка повече от половин век. Едната теория е, че при превземането от латините на Константинопол, император Кантакузин се замонашил и е пренесъл тук поясът, за да го съхрани. А втората версия е, че Иван Асен го е спасил и също го е донесъл тук, на тази света обител. Посетете място задължително. Свети Николай Чудотворец е митрополитска църква от 13 век. Тя е една от най-старите и най-голямата в района. За жалост беше затворена и не успяхме да я посетим. Завършваме своята разходка пред паметника на закривника на Мелник Яне Сандански. В днешното видео ви показахме църквата Свети Антонии, вилата на деспот Алексийслав, Курдополовата къща, храма Света Богородица Спелеотиса и храмът Свети Николай. Надяваме се да ви е било интересно и до нови срещи! Ох, майко мила! Мацо, високо е стига. Това ли е била резиденцията на Алекси? Там чети. Аз така разбрах. Това е там чети.